biraz şey etmiş. Bombonu çıkaramak klasik. Sıcaktan erimişler. Hadi elleşelim. Bastı Murat'a bastı. Hadi. Ben de sırası vermeyeceğim. Hadi geçelim de. Biz o koluyla da nazdravije yapın açık. Няма друго какво да правим сега. Айде. Ой, yavaş yavaş. Saat ne kadar oldu ben? Saat ne kadar oldu? Hadi nerede? Krasniçka dizin oraya yerleştireceğiz. Граждански Yerleştireceğiz. Hadi. как проводят собрание, личные ищи. Size bak gidiyorum. Hadi ben sensin arkamda. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Hoş geldin yeşil gözlüm benim hayatıma. Senden daha güzel görmedim ben hayatımda. Sevdim seni seveli, sevdam bela başımda. Vermem seni ellere, alem üstüne kalsam. Güzelliğin karşımdan, çıkmıyorsun aklımdan. Aşığım ben sana, sen olmasan yaşayamam. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim.
sensin, vazgeçemem. Sen benimsin, sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Seni sevmek kolay mı sandın? Gözlerimden bittin kaldın. Seni sevmek kolay mı sandın? Gözlerimden bittin kaldın. Şu gönlümün dermanı, şu gönlümün fermanı sensin sen, sensin sen. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Sensin benim kaderim, senin için ölürüm. Sensin benim kaderim, senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Скъпи младоженци, кумове, родители и гости! Приветствам ви с добре дошли в обредния дом на град Балчик. Скъпи младоженци, днес вие дойдохте тук, за да заявите пред държавата и обществото желанието си да създадете семейство. За да бъде сключен вашият брак, необходимо присъствието на вашите свидетели и близки, устно да заявите вашите желания. Вие, Михрибан Небатова Мехмедова, приемате ли за съпруг Юрай Нурхалов Фахиев? Да. Браво! Юрай Нурхалов Фахиев, приемате ли за съпруга Михрибан Не, има Небатова Мехмедова? Съгласно вашите желания и изискванията на семейния кодекс се съставя настоящия акт за сключване на граждански брак. Първо вие заповядайте. Настъпи крака. Днес пред нашите очи се създаде още едно семейство. В качеството си на длъжностно лице обявявам гражданският брак между Юрай Нурхалов Фахиев и Мехрибан Небатова Мехмедова за напълно законен и от този момент сключен. Безкрайна е вселената, наречена човешка любов. Тя е единствената сила, която осмисля живота. Дава цена на минутите, дните, годините. Уважаеми съпрузи, от днес нататък вие тръгвате по широкия круг на живота, по взаимно съгласие и любов като съпруг и съпруга. Вие се родихте в различни домове, вървяхте по различни пътеки, но вашата любов излява вина, поела по белия път на щастие
ръка, рамо до рамо, през целия си живот си заедно. Днес е вашия ден, единствен и неповторим. Бъдете радостни и щастливи през целия си живот така, както сте в този ден. Създайте здраво и хубаво семейство. Градете в неговите основи влюбените си сърца и нека вечният и неугасващ народностен дух и богатите традиции да съхранят през годините вашата любов така, както са съхранили гранитната сила на българският народ. С усмивка, вяра и доверие преодолявайте трудностите в живота. Вярвайте в успехите си и се борете за тях до край. Обичайте и уважавайте родителите си. Учете се от техния житейски опит и бъдете тяхна опора и отмяна в живота. В този тържествен момент разрешете ми да ви честитя рождения ден на вашето семейство и да ви пожелаем много здраве, обич и дълголетие на добър път в семейния ви живот. Още от древността жената е била учителка на духа в семейството. Затова на вас предавам първият семейен успех. Пазете го, пазете и укрепвайте вашето семейство. А на вас пожелавам да бъдете здрава опора за тази, която ви дари с обич и постави до ваши ръце свои бъдеще и надежди. Честито! Е знак на съюза между вас. Той е отпечатък за честност, за вярност и за преданост. Скъпи родители, споделям радостта ви по случай задумяването на вашите деца. Обичайте ги и им помагайте както до сега, за да укрепим като здраво семейство. Ето вашата снаха, приемете я като родна дъщеря. Ето вашия зет, приемете го като роден вечна младостта ви и нека в бъдните години да не угасва любовта ви. За вашето щастие, на здраве! Бъдете винаги щастливи, никога не остарявайте един за друг. И нека първата ви брачна целувка бъде тук. Горчиво! Айде пак! Пожелавам да се огласят щастливи детски гощета, които да бъдат вашия смисъл в живота на добър час. Може да се обърнете се